Вие сте с Hotspot от Бургас. Как се казвате, момичета? Гергана. Вяра. Любо. Как мина училище? Добре. То, винаги е яко. Винаги е яко? Естествено. Като всеки друг ден. Всеки друг ден. Добре, това са три позитивни усмихнати момичета. Кажете, кого ще поздравите днес първо ти? Всички приятели, семейството и всеки, който в момента стои отстрани и ни гледа. Деветия, ПМГ, естествено. Моите приятелки, които е там. Да ги видим, това ли своите приятелки? Ех, ти имаш доста приятелки, виж са, как се разбягаха изведнъж. А някакви момчета, гаджета няма ли? Не. Не. И клас сте? Девети. Девети клас няма гаджет, трябва да се набляга на ученето. Еми, ПМГ. ПМГ се пак, добре, с коя песен ще... ПМГ, обичаме те! И трите момичета нямат гаджет, така че... Добре, с коя песен ще позорите, приятелите? В Monsters and Men, Little Dogs.